Днес е един много специален, красив и незабравим ден, защото Маркиза и неговата съпруга Дида празнуват своя голям юбилей. 20 години заедно, цели 20 години, рамо до рамо. 20 години любов, уважение, щастие, споделени мигове, трудни моменти и красиви спомени. 20 години, в които заедно са изградили едно прекрасно семейство, изпълнено с любов и топлина. По този специален повод Маркиза и Дида изпращат един огромен поздрав към тяхната прекрасна дъщеричка Преслава, към най-добрия зет Георги и към любимите им синове Руслан и Анислав. Скъпи деца, този поздрав е изпратен от сърце, с много любов, уважение и най-топли чувства. Нека живота ви бъде изпълнен само с хубави моменти, здраве, радост и безкрайно щастие. Нека късмета да бъде винаги с вас, успеха да ви следва навсякъде, а усмивките никога да не слизат от лицата ви, пред цялата ви. Преслава, остани все така прекрасна, усмихната, добра и с огромно сърце. Бъди обичана, щастлива и нека всички твои мечти една по една да се превръща в реалност. Нека винаги има хора около теб, които те уважават и ценят. Георги, към теб специални поздрави, като към най-добрия зет. Остани все така силен, истински добър човек и опора за семейството. Нека здравето никога да не те напуска, късметът винаги да върви с теб, а успеха да бъде част от всеки твой ден. Руслан и Анислав, вие сте гордостта на семейството. Бъдете силни, смели, едини и винаги се подкрепяйте. Вървете с високо вдигната глава и никога не спирайте да преследвате мечтите си. Защото силата на едно семейство е в любовта и уважението помежду му. И специално за Маркиза и Дида честит юбилей за вашите 20 години заедно. Нека любовта ви всяка изминала година става още по-силна. Нека домът ви винаги бъде изпълнен със смях, радост и семейна топлина. Нека никога да не изгубите уважението, доверието и любовта, които ви държат заедно толкова години. 20 години заедно не са просто число, това са 20 години история, спомени, обич и истинско семейство. Нека това бъде само началото на още много щастливи години заедно от Маркиза и Дида, с много любов, уважение и сърце към цялото семейство.